Мисля, че бях шести клас, ако трябва да съм съвсем точен. Всъщност тогава, когато изявих желание да се занимавам с тая работа и въобще да тръгна на курсове, за да се уча да рисувам, защото мисля, че още тогава осъзнавах, че рисуването не е само цел и че е доста сериозна работа. И затова просто ми трябва учител. И като казах на майка ми, викаме така и така, майче, аз май искам да се занимавам с рисуване, и тя беше доста изненадана, честно казано. И каза, да, добре, веднага, към какво си се насочил. И също помня, че тогава и казах, че искам да се занимавам освен с рисуване, с нещо, което да правя с ръцете си, не специално да мачкам глина, но някакъв занаят. И още тогава се насочих към училището, фактически, което завърших малко по-късно, приложено изкуство. Това беше самото начало на, да я наречем, професионалната кариера или професионалното обучение. Но преди това имам един детски спомен, в който моите родители ми подаряват една химикалка, която не беше тънкописец, не беше и обикновена химикалка, но си спомням, че ми беше много интересно и веднага фанах един лист и почнах да правя разни карти, да си измислям герои и така нататък. Така че така започвам всичко. Продължи с училището за приложни изкуства. Там влязах специално с метал и всъщност продължи по този начин, по занаятчийския път с металопластиката. Продължи доста интересно, с доста натоварена програма в самото училище, тъй като освен общообразователните предмети, които имаме, имахме и много специални. Със страшно много рисуване, със страшно много металопластика, с технология на металите и така нататък. Специално за скулптурата и за металопластиката нямаше кой да ми показва нищо. Но за оформяне на естетическите виждания и на запознаване с изкуството всъщност имат много голяма роля родителите ми, тъй като са архитекти. И те имат познания, така или иначе, и мисля, че те много ми помогнаха и ми отвориха очите за красивото, за архитектоничния строеж, който ползват те постоянно. Мисля, че много от нещата, които мога в скулптурата, ги мога заради тях. Но това е смисъл, те не са ми помогнали целево, ами просто от това, че винаги вкъщи имало чертежи, обсъждали се сгради, правили се всякакви планове, насякъде винаги имаше скици, разни пауси, смисъл разхвърляни неща архитектски. Така че, може би от тези наблюдения съвсем неволно са ми помогнали. Общо взето много трудно се събира ателие, тъй като не винаги инструментите, които се продават навън на пазара, са инструментите, които ти трябват. Така че освен да си купуваш неща, много неща се преправят според твоите нужди, според твоята ръка, според материала, в който моделираш. Така че няма рецепта за ателието. Примерно отиваш в някой от големите хипермаркети и казваш, искам това и изреждаш един огромен списък с неща. Напротив, не е така. Търсенето на инструмент е като търсенето на формата. Аз много дълго време съм събирал цели инструментариум, с който разполагам в момента, за да мога да правя нещата, които правя сега. Това беше един доста дълъг процес и то не само финансово, ами човек трябва да има много неща, за да може да изключва. Неща, които не му трябват, като да речем ненужни инструменти, ненужен подход изобщо към формата или към метала. Любимо ми е да имам предизвикателство. Както абстрактната скулптура е предизвикателство, така и чисто натурната скулптура е предизвикателство, защото когато и двете не се направят, просто не изглеждат добре. Предполагам, че,
че много от хората мислят, че абстрактната скулптура е просто фанал си, смачкал си нещо или фанал си, заварил си болче, там винче малко по-отгоре и това се прави лесно. Напротив, когато се прави абстрактна скулптура, трябва да се имат предвид страшно много неща. Трябва да се има предвид пространството, трябва да се има предвид диагонали, материал на нещата, по какъв начин се третира формата, да речем, ако от метал, дали ще се полира, дали ще е силно набраздена, дали само ще се изтърка, дали ще има патина. Въобще има страшно много неща, от които зависи една абстрактна скулптура. За натурната скулптура, там вече просто всеки може да каже, че това не е така. Правил съм и много големи работи. В смисъл, най-голямата ми работа е... Тя е релеф, не е кръгла скулптура. И релефа беше... Композицията е на стена 3 на 3 метра, което е доста голямо. Освен това, аз още от ученик учих занаята не само в училище, ами по ателиетата на други колеги. И съм работил също така и в Леарна, където нещата наистина са много сериозни, много големи и в огромен обем. Просто невероятни тонажи са минали през ръцете ми. Някакси хората много се отдалечиха от скулптурата, която за мен пък е много по-близка до човек. Защото виждаш един предмет, който седи пред теб, независимо от дали това ще е животно, дали ще е портрет, дали ще е бюст, дали ще е паметник, някой огромен монумент. Някакси за мен скулптурата е много по-близка до човека като изкуство, отколкото останалите. И замря, защото... Де да знам, хората някакси изгубиха културата на чувствата си, ако мога така да се израза по този начин. Защото и за чувствата, според мен, трябва да има култура. Човек да знае как да ги изразява, да знае какво да търси, за да получи такива. Общо взето, цялата култура в България замина на някъде. Най-трудното е, може би, когато хванеш нещо, което досега не си правил. И докато намериш пътя към това, което не си правил, всъщност това е най-трудното. Намирането на пътя към формата, към рисунъка, към различното е труден пътя. Мисля, че това е най-трудното в нашата работа. Всичко останало се учи. Но намирането на пътя към всяка работа е различен. Излагал съм навън, но никога не съм правил изложба навън. Мисля, че това трябва да е следващата стъпка, към която трябва да се насоча. Но там нещата седат малко по-различни, отколкото тук в България. И мисля, че ще мине още малко време, докато успея да се насоча. Имам в Щатите работи, имам в Италия, имам в Англия, имам в Португалия, мисля, че... Две или три работи са останали. Конкуренцията, особено на нашия пазар, е много голяма, защото има много хора, които го правят и много нови, които идват. Така че всеки един от нас си намира някакъв негов път и някаква негова ниша, за да успява да прави всъщност това, което, за което учи и което му харесва скулптурата. Имам предвид. Иначе имало доста трудни периоди. Аз не съм работил само това винаги, защото не всеки път има възможност да го правиш. Все пак трябва от някъде да се изхранваш, което е
което е кофти момента в нашата работа, защото пазара е на приливи и на отливи. Не всеки път имаш възможността да правиш само това. И хубавото е, че света е шарен и хората правят различни неща, което идва следствие на някакво естетическо развитие на човешкото мислене. В тия модерните неща има много чисто мисловна дейност, в смисъл композиционна, това, че един предмет може тотално да промени своята функция и фактически да се превърне в нещо друго, като да речем вратата на кола, която е сложена не на пантите ми, а е сложена на джантата, примерно, или където искаш я сложи, дали ще е смачкана, дали ще е цяла, дали ще е с боята си, или ще е ръждясала. Това са различни похвати за провокация на хората, тъй като в много голяма част от модерната скулптура разчита точно на това, на провокацията. Като цяло, ако намериш нишата, тъй като преди малко говорихме, че пътя е трудната работа, ако намериш нишата, абсолютно можеш да се издържаш само от това. За мое огромно щастие, мисля, че вече от няколко години точно това правя. Успявам да се издържам от това, което работя. Иначе съм работил много, на много места и на много гадни места всъщност, които общо взето затвърждават любовта към това, което правя. Крайният резултат ме прави щастлив и реакцията на хората. Това е пълното щастие и в крайна сметка другото щастие е, че си намерил силата да го изведеш от нищото, да направиш нещо. Това е цялото щастие. Любимия материал ми е метал. Първо, защото с него най-много съм свикнал. И второ, метала, колкото и да е студен, винаги е по-топъл от камък. Любимо нещо ми е всяко следващо, което почвам да правя. В смисъл, забравям това, което съм правил досега и следващото нещо веднага ми става любимо. Всъщност това е първоначалната сила, която те кара да правиш нещо. То е спусъка. Но иначе винаги, когато имам време или имам някакъв материал, винаги правя глава. Ама в най-обща форма, в смисъл правя топчето, което е първоначалния момент за главата, след това издърпвам нос, устни и това, но винаги съм свикнал да си играя нещо и да има нещо в ръцете ми, което понякога много дразни околните, ама това съм аз даже неволно го правил. Лекотата, с която Илия Бояров претворява образите в метални пластики, намира най-голямо отражение в съвместната му изложба с Милена Радева. Те са не само партньори в живота, но и в работата. Той скулптрира, а тя илюстрира. Една интересна комбинация. Само в съвместни изложби съм участвал до сега. В смисъл, там се събираме или се събират няколко автора, които работят общо взето по една и съща тема или в една и съща посока. Но това е първото участие, което мога да нарека като самостоятелно, въпреки че сме заедно с Милена. Тъй като с не само бройката, но и с самото насочване с галерист, с специалното моделиране за тази изложба, не да извадиш нещо от шкафа и да го представиш на друго място. Въобще това си беше една самостоятелна изложба.
и за двамата по-отделно. Не мога да кажа нали, точно как тръгна, защото не си спомням, беше отдавна, но ние отдавна мислим за изложба заедно. И отдавна мислим каква да е тя и каква да бъде, всъщност какво да представяме. И един ден в нейното ателие си приказахме за тази изложба, нали, вече супер сериозно. Какво да бъде, какви работи да има, какво можем да направим заедно, тъй като съчетаването на скулптор и илюстратор е доста, доста странно. Даже много от хората в последствие нарекоха изложбата уникална точно заради това, че рядко могат да се съчетаят тия две професии. Та в крайна сметка това беше първото предизвикателство. Какво точно да правим и тя към кой, ако мога да го нарека, стил на илюстрацията ще се насочи, как ще изкара илюстрацията от книгата, аз как ще допълня с скулптурата, дали двете няма да се бият помежду си. И така имахме едно доста дълго обсъждане за доизчистване на тия проблеми, преди изобщо да почнем да рисуваме, моделираме и така. И на двамата ни е ясно, че едното е трудоемко, другото изисква много точна ръка, до микрон точна ръка. Изисква също така и мислене. Единствената разлика между двата типа работа е, че просто при моите има много технологично време, има ефекта нали, на 3D-то, като го завъртиш от всякъде и да не дразни, да е точно и там, но и за двете се изисква майсторлък и доста често са ме питали кое е по-лесно. Сега, кое е по-лесно е труден въпрос, защото и двете неща са адски трудни. Много ми беше трудно точно заради този малък размер, защото когато моделираш в малките размери, там не милиметър, по-малко от милиметър, когато не си точен и нещата не седят добре. Да не говорим, че тъй като трябваше да се съобразявам с точната ръка на Милена и с научната илюстрация, аз също трябваше да подходя по този начин. Така че там трябваше да има ноздрички, устни, очи, клепачи, козина, ногти и така нататък. В смисъл всички детайли, които ги има в животните, които в един размер от 20 см, просто окото става милиметър. Как тези две толкова различни творчески души се намират и събират? И как успяват да пречупят различията си, било то и в личен план? Той щеше да ме сгази на една пешеходна пътека. Всъщност. Да, пред академията, между другото, на пешеходната пътека, която е на Софийския. Всъщност и не знам дали не внимавах или дали тя излезе и зад някоя кола. Не знам какво се случи. Светофара, нямаше ни зад някоя кола. И просто набих рязко спирачки, съответно тя... Аз го погледнах лошо. И ръкомахаше така с едни жестове, които са малко непристойни за пред камерата. И всъщност май така се запознахме. В смисъл веднага след това на лекцията. И така се запознахме в първи курс в бакалавърската степен в академията и след което 4 години заедно по лекции, след което още 2 в магистратурата. Значи първо Илия е изключителен перфекционист, което беше много хубаво в нашата работа, защото аз също съм такава. Като художник е изключително отдадена на работата си и адски отговорна към това, което прави. Изключителен професионалист. Изключително работлив е, което също е много важно, особено когато имаш крайна дата. Няма нещо, което да каже ми не, тук сега не мога или не, аз не работя по този начин. Дори нещото, което и се даде като поръчка, тя да не го може съвсем, намира начина по който да го изгради. Затова работата ми с него беше изключително лесна и приятна. Защото много бързо напаснахме темата, след като вече изяснихме каква е тя. Много бързо изградихме концепцията, върху която да работим, какво ще прави той, какво ще правя аз. И най-важното, може би, беше, че в процеса на работа ние се допитвахме до мнението на единия и на другия и винаги нещата вървяха ръка за ръка. Ние сме такъв екип, че
че когато някой на нещо липсва или някой е забравил, винаги се опитваме да си го напомним един на друг, което е много ценно, не само като работим, ами и като живеем заедно в крайна сметка. Мисля, че това е преди всичко останало, преди работата. С чуждия поглед успява да ме допълни, тъй като много често, когато имаш натоварена, да речем, поръчка или както беше сега за изложбата, едно непрестанно моделиране, една непрестанна работа, която не е спирала като цяло, почваш да забиваш, да се вкараш в един тунел, в който не можеш много ясно и много точно да прецениш нещата. И чуждия поглед всъщност ти дава различната гледна точка и те кара да погледнеш с други очи на своята собствена работа, което е огромен плюс, когато има кой да ти го каже, защото иначе човек прави глупости. Като човек, като партньор, адски добре се разбираме. Естествено, спориме много често, което е градивното в нашата връзка и затова сме толкова време заедно, защото всеки път е нещо интересно. Самотата е най-неприятната част, защото това е самотна работа, която изисква време, изисква много, много внимание, много концентрация и тъй като е свързано и с доста физически усилия, ако се правят по-големи работи, ако се прави метал и така нататък, просто след това нямаш сила. В смисъл, това изцежда всичко от тебе.